Здравейте! Ако искате да разработвате игри, да създавате виртуални светове или просто да правите представяне на вашите 3D модели в Engine среда, то курса, организиран от ARC Online, е за вас. Курсът се казва Въведение в Unreal Engine и аз ще бъда негов лектор. Казвам се Иван Маслев и съм с дългогодишен опит в 3D индустрията като цяло, в гейминга. Професионалния си опит придобих в студията Maskhead Studio и Black City Games, както и работил съм с други гейм компании като фрилансър. В курса смятам да засегна най-основните елементи в енджина, да запозная хората с това как работи този енджин. Като се мине през светлина, материали, ще засегнем Blueprint Node системата, която е много силна и много интуитивна. Ще покажа също така какво е това UI, как работи в игрите, как се създават менюта и много други интересни, така да смея да твърда, силни тулове в енджина. Много ще се радвам да се видим на курса. Нямам търпение, очаквам ви!